си светлината, която виждам дори когато затворя очи. Но понякога се питам, заслужавам ли да стигна до теб? Любовта не пита за заслуги. Тя пита само дали си готов да носиш другия в себе си. Но аз съм далеч. Острова ми е студен, празен. Понякога дори аз самият не се побирам в него. Няма значение къде стоиш. Значение има към кого си тръгнал. Идвам към теб, но страхът върви пред мен, а бездната, тя все още е там. Бездната е просто място. Любовта е посока. И ако вървиш по нея, разстоянието губи значение. Аз нося огън в ръката си, но ти носиш светлина в цялото си същество. Как да се изправя до теб? Сърцето не мери силата по светлината. То мери по това дали някой идва, въпреки всичко. Поглежда розата. Тази роза, тя е като мен, родена от място, което не знае топлина. Не, тази роза е доказателство, че любовта ти вече расте на моята земя. И че дори светове да ни делят, корените ни са на едно място. Ще ме чакаш ли, ако пътят е дълъг? Ще те чакам дори ако пътят се разпадне. Ще те чакам дори ако времето спре. Защото любовта не гледа часовник. Тя гледа посока. Ако се изгубя? Тогава ще те върна. С всеки удар тук ще те викам по име. И ти ще се върнеш. Защото любовта не е място. Тя е дом. Тя е нашия дом. Как мога да ти докажа, че любовта ми е истинска? Не трябва да доказваш нищо, просто бъди до мен. Любовта се доказва не с думи, а с посоката на стъпките. А финалът? Какъв е нашият финал? Финалът ли? Той не е между нас. Финалите са за истории, които свършват. А ние сме история, която започна преди световете да бъдат създадени. И ще продължи, след като всичко друго изчезне. Ние сме доказателството, че истинската любов не се разделя. Тя се намира всеки път, навсякъде, във всяка вселена. И остава жива.